пускането. Той не се качил с колата, да не. Това не мога да се от друга страна назад. Да, от другата страна се е качил да си. Къде от другата страна? Мама, нали са дивация живеят така? Аз не очаквах, че ще намеря. Ти мани ми имало асфалт ли тук? Какво имало? Виж, че е фърлено асфалт. То не е асфалтирано, то е слагано. Не. И това как се вирна за не? Съвирне, наклона не е малък. Наклона е голям между другото. Голям е. Защото то става колка се качил тук на нагоре. Има и преди. Едва ме. Има и преди, че там може да се сбори с по-големи наклони, ако напуснеш забавените. Да. При всички положения се забавя. Да. Ето като яко. Удриш по-плътно. Не бой се, бе, човек, бе. Че му... Да го държи двигател, го държи. Ти ли пускаш ти сега? Не, ще се почва пред това. То по-интересно, защото се почва отпред. Отвънка.